възродени, към светла бъднина върви. С книжевността, та сила нова, съдбините си поднови. Върви към мощната просвета, световните борби върви. От лъжност неизменна воден и Бог ще те благослови. Напред науката е слънце, което в душите грее. Напред народността не пада, там дето знанието живей. Безвестен беше ти, безславен. О, влез в историята веч. Духовно покори страните, които завладя с меч. Тъй солунските двама братя насърчваха дедите ни. О, минало незабравимо, о, пресвещени старини. България остана вярна на достославния този завет. В тържествование и в страдание извърши подвиги безчет. Да, родината години пресветли преживя, в беда неописуема изпадна, но върши дългът си всегда. Бе време писмеността наша кога обходи целия мир. За все в световната просвета тя бе неизчерпаем вир. Бе и тъжовно робско време, тога с балкански и храбър син навеждаше лице под гнета на отоманския властелин. Но винаги духът народен подпорка търсеше у вас. О, мъдреци, през 10 века все жив остана вашия глас. О, вие, които цяло племе извлякохте из мъртвина, народен гений възкресихте, заспал в глубока тъмнина. Подвижници за права вяра, сиятели на правда, мир, апостоли високославни, звезди върху славянския мир. Бъдете преблагословени, о вие, Методий и Кирил, отци на българското знание, творци на нашия говор мил. Нека името ви да живее във всенародната любов. Речта ви мощна нек се помни, славянството във век веков.